Последните 3 дни само в Западна България селата с електричество бяха над 90. Здравейте и добър вечер казвам на всички тук присъстващи дами. Тази вечер сме само дами и момичета, така че ще ви помоля мъжете тази вечер да останат в тяхното пространство, в техните стаи. Тази вечер е само женска. Ситуацията се нормализира. Защото тази вечер ще научавате много интересни и различни неща за вашата женска сила, скъпи дами. Ще помоля всяка една от вас да провери микрофона си и да го изключи, тъй като се получава микрофония и е възможно да чуем някой телевизор или някой кавалер от някъде. Има проблеми с мобилните връзки, опесващи хора, слава Богу, няма. Силве, би ли проверила твой микрофон? Благодаря. И така, скъпи дами, изчаквам още минутка. Много се радвам, че виждам повечето от вас и на камера. Макар че събитието ще бъде на запис, достъп до записа ще имат всички, които го заявят. Макар че сте били тук на живо, ще си имате достъп до записа. Така че не се тревожете. И така, скъпи дами, аз предлагам да започваме тази прекрасна, уютна вечер на Стефанов ден. На първо място да поздравя именниците и именничките. Тези от вас, които празнуват на днешния ден и тези от вас, които са си отделили от времето, за да послушат малко за своята собствена сила. Всяка една от вас притежава нишката на българското. Дали по корени от майка и баща, дали по корени от баба и дядо, това няма никакво значение. Щом сте тук, това означава, че силата на българката ви интригува. Има още нещо, което да разберете за вашата собствена сила, която тече в вените ви, в кръвта ви. И така, скъпи дами, добре дошли на тази вечершната беседа силата на българката според народната традиция. Истината е, че самата аз се вълнувам от силата на българката. Самата аз от няколко години изучавам и изследвам в книгите, в българската народна традиция. Изследвам кое е било важно за българката. Изследвам къде се корени нейната сила. За да успеете добър вечер, ще помоля всички дами, които се включват да погледнат за микрофоните и да ги изключат, ако обичат. Благодаря ви. Благодаря. Цвети, пробвай да блокираш звука на всички. Няма да блокирам, няма да е нужно. Няма да е нужно. Всяка една от дамите внимателно контролира звука, така че ще се справим. И самата аз от няколко години много внимателно изучавам и изследвам каква е силата на българката. Истината е, че намерих в нашата народна традиция една от най-важните ни сили. И това е силата на това да устояваме. Силата на това да ни има, да бъдем тук. И така тази вечер ще ви разкажа след моите изследвания едни от най-интересните нишки, които открих в природата на българската жена. Всяка една от вас, която се интересува горещо за всичко това, което разказвам тази вечер, може да го потърси и в народната вяра, в книгите на Димитър Маринов, един от нашите български етнолози и изследователи на българско. И в книгите на Димитър Маринов изключително интересно и силно се разказва за жената. Какво представлява жената? Какво всъщност е тя? И в неговите книги, в книгата Народна вяра и религиозни народни обичаи, Димитър Маринов описва внимателно жената. Жената винаги е по-малко от мъжа. И тук, скъпи жени, изобщо не говорим за годините, а тук говорим, че жената е след мъжа. Тя е по-малко от него. Тоест, жената е тази, която слуша мъжа. Тази, която му се
опира на работа. Жената и нейната роля в семейството да бае. Знаете много добре, че в миналото българката е умеяла със словесни формули да отнема лошото, да отнема болестта от болния и да я предава на огъня, на въглените и така нататък. Основна роля на жената да меси, да кади. Изобщо да участва във всички български обреди и обичаи. Но кога? Дори и във всичко това се споменава, че българката, че жената е след мъжа. Защото на първо място мъжът е този, който изпълнява определени обичаи и обреди, а жената поема другата отговорност. Тя е след нея. И един от основните, стари, разбира се, в традицията обичаи, на 14 ноември е имало един изключително, той до ден днешен го има, разбира се, за тези, които продължават да го изпълняват. Деня, в който се гони болестта, черната болест от животните, от домашните животни, най-вече да се изгони болестта от кокошките, тази, която се въди по домашните животни. И всъщност единствено и само на този ден жената имала право да заколи кокошка. Защо? Защото мъжът е този, който коли, мъжът е този, който пали камината, пали огъня, мъжът е този, който поддържа огъня, а жената прави всички онези стъпки след него. И именно в това се корени силата на българката. Българката продължава ролята на мъжа си. Ще помоля да си изключите микрофоните, за да може да се чува добре. Благодаря ви. Знаете ли, скъпи жени, че българската народна традиция приема единствено и само женената жена, омъжената. И в книгите на Димитър Маринов в Народна вяра се споменава, че неженената, забележете как съм го и поставила, неженената мома, тази, която не е омъжена, е зла участ за собственият си дом. Изключително интересна е вярата на българина, че жена, която остава сама, е гонена от тежки клетви на родителите си. Именно за това една от най-големите велики сили на жената е тази да приеме волята на мъжа. Как? По какъв начин? На първо място да приеме волята на баща си. Това е първият мъж в нейния живот. След което брат си, ако има брат, разбира се. Там нататък всички други. Дядо, прадядо и така нататък. Но жената приема и се доверява изцяло на мъжа. И знаете ли колко интересно е, че това, което върши мъжът, в българската стара народна традиция жената не го може, не го умее. Има си специални поставени дейности, действия, наречени обичаи. И жената не бива изобщо да се докосва до тях. Изобщо не бива да ги върши. Защото и всичко това, което върши жената, което е женска работа, което е нейно, мъжът не може. И именно тук, в тази тънка нишка на това какво умее мъжът, какво е редно мъжът да сторва и какво е редно жената да върши, какви деяния, ето в тази тънка нишка се корени и хармонията, в това да открием къде са силните черти на жената. А те се коренят в това. Той, що е мъжко, да си остане за мъжете. Той, що е женско, да си остане за нас. И тъй като комунизма породи, разбира се, знаете и за правата на жените през последните години, в които се заговори за след това, разбира се, след комунизма в България за демокрация и много преди това с влизането на правата на жените,
Всъщност ето и къде е тънката нишка, където се размиха кои деяния са женски и кои мъжки. Изключително интересна е и темата жената и децата. Затова ще стане дума малко по-късно, къде намира жената своите сили. Но в българската народна традиция силата на жената е в това да зачене, да износи и да роди дете. Най-вече здраво дете, разбира се. И до тук това, което мога да заключа, разбира се, като извод, за да ви предложа, е, че силата на българката според народната ни традиция на първо място, както разбира се описва и в Библията, знаете, че българите преди да приемат християнството, на първо място са били езичници или имали се своята вяра и изпълнение на обичаи към силите, към природните сили, след което, разбира се приема християнството, но българите така и не оставят своите обичаи. Църквата се съобразява с всичко това, което е останало като почет към природните сили. Така че българката всъщност е точно онази пазителка на тези обичаи, изпълнени с смисъла към природните сили. И тук ще стане дума за това малко по-късно. Ще говорим по какъв начин да откривате вашата женска сила, използвайки природата, природните сили. И ето идва заключението, че жената е тази, която е по-малко от мъжа. И свързано с религията, жената беше създадена след мъжа. Затова тя винаги трябва да поглежда и към мъжа. Да чува и неговото мнение, да чува първо неговата дума. Тук не говорим за онова умиление и окротяване, което напълно да съкруши жената. Т.е. тя да е напълно и само един изпълнител на мъжа. Не. Но на първо място да се почете волята на Твореца. Че мъжът е по-голям. Затова с почет винаги към мъжете. После ще ви разкажа и по какъв начин родовата терапия разглежда неподчинението към мъжете. Какво умее да прави жената? Жената изпълнява женските ритуали в своят дом. Защо? Защото това и носи сила. Ето в кое се вижда нейната сила. Давате ли си сметка напоследък, че много жени забравихме? Забравихме къде всъщност е нашето място, къде се корени нашата сила. Нашата сила се корени в приготовленията, не само около празниците, в замесването. Нима да приготвиш един хляб не е една велика сила. Лазарството ни, шиенето. Знаете, че шиенето при жените е свързано с един много стар обред. Обреда на наричане. Вече си казахме, че силата на жената пристига чрез връзката й с мъжа, по-висши от нея. И определено, виждате го и напоследък, когато чуете, че някой от вашите приятелки не е задумена или че вие самата сте незадумена, може би някой от вашите приятели или дори вашите собствени родители казват, трябва да си срещнеш ти другари. В народната традиция се казва, че жената и мъжа са половин. И докато не се съберат двамата, те не могат да станат едно цяло. Това е вярването на стария мъдър български народ. Продължаваме с това, което аз забелязвам и това, което аз съм развила като знания през годините за силата на българката. През последните 2 години умишлено се връщам назад. В нашата българска литература изобщо обърнах поглед към това как нашите
Нашите български мъже, онези поети и писатели, с какъв поглед са гледали към жени? Какво са намирали те в тях? Къде са намерили онези потоци на сила в жената? Онази магическа и хармонична структура в нея. Още като малка се върнах назад. Знаете, че от училище ни даваха онези велики книги. Една от тях беше ме впечатлила много. И през последните 2 години разсъждавах. Нима не помните Тютюн на Димитър Димов и Ирина? Онази магнетична жена. Спомните ли си как беше описана тя? Разбира се, винаги може да припомните. Българската ни литература е едно от главните ни оръжия, едно от главните ни връщания назад, за да си припомним. Защото как да продължим напред и да развиваме себе си, ако не даваме поглед назад и какво са ни оставили нашите предци. А силата на българката, силата на Ирина, описана в Тютюн, изключително интересно, защото там авторът я описва като една нежна ученичка, с един невинен поглед, изключително впечатление. И след това в развитие, какво се случва с героинята? Тя се влюбва в Борис, който е женен, започва една любовна афера. И ето как в един момент тя се превръща в една изключително безскрупулна жена. И тук е развита много добре женската сила. Първоначално авторът е много впечатлен от нейните женски качества. Невинност, искрен поглед. А помните ли Ангелинка на Елин Пелин? 12-годишното момче, което казва: изпуснах цветята, докато поднасях към Ангелинка, към онова кротко, хрисимо същество, малко, нежно, чупливо дори. И тук къде е силата на българка? Тази нейна невинност, тази нейна духовност, това нейно очарование. А потигото от Иван Вазов? Помните ли Радините вълнения? Онази Рада, стояща с нейните ученички, цялата настръхнала. И в погледа й, който се чете, онази истинска оплаха, без да се притеснява, без да се чете едно страхопочитание от нея. Напротив, при Рада се чете нейната уязвимост и нейният защитник. И тук връщам назад в българската ни литература, защото един от основните образи на жена, точно пълната противоположност на за тези до сега, които говорихме. Железният светилник на Димитър Талев. Спомняте ли си за Султан? Онази жена, която хваща в ръцете си ръководната роля, организаторката на всичко. Тази, която изпипва до сущ и прави всичко с такова съвършенство. Изпълняваща догмите на това патриархално общество. Какво се случва с нейната дъщеря? Помните? До такава степен тя е обзета от изпълнението на моралните ценности в тогавашната българска народна традиция. Че дори сама тя изпраща дъщеря си на смъртен удар и така дъщеря си на Албена на Йордан Йовков. Помните ли онази Албена? Жената, грешна, ама хубава. Толкова очарование има толкова красота, когато тя върви смирено, въпреки нейната вина. Тя върви смирена по пътя и всички мълчат, всички я гледат, защото онова очарование, нейната харизма, лицето, което изразява: виновна съм. Но въпреки всичко, в себе си тя държи искреността и чистотата, признанието на това, че е грешна. Така че винаги, когато искаме да разберем
нещо в нас. Връщаме назад. Скъпи жени, едва ли някой от вас не знае своята собствена сила. Едва ли някой от вас не знае в кое е добра. И сякаш ще каже, разбира се, аз успявам на работното си място, там аз съм добра, там аз съм добър ръководен кадър. А друга би казала, аз съм много добра в къщи, в това да запазя семейното гнездо. Друга от вас ще каже, аз съм добра в спорта, умея да се справям с много голямо физическо натоварване. И всяка една от нас е различна. И всяка една от нас трябва да знае къде е нейната сила. Защо? За да я умножава и приумножава и за да я използва. Защото когато една жена знае своята сила, тя умее да разполага с нея. Едно от основните преимущества е да приемем себе си такива, каквито сме. Да приемем природата си. Ние сме жени. Ние сме след мъжете. И приемайки това, приемаме, че ние се учим от този, който е по-голям. Защото тези от вас, които са вярващи, разбира се, наричайки го Бог, наричайки го Творец, наричайки го Вселена, защото приемаме волята на този Създател. Мъжете да са преди нас. Така е правилно. Това е волята Божия. Да сме жени и женската ни сила се корени в във връзката ни с този източник на сила в нас. Да открием това, което в нас е силно и да го използваме. И да не позволяваме на околните, на останалите или на най-близките да ни казват, че това не е нашето, че в това не сме добри. Скъпи жени, с връщането си назад разгледах доста източници. И знаете ли кое е най-интересното? Връзката ни с природата. Женската сила е именно в връзката с природата. Затова обграждайте се с билки. Не колко у вас да има. Не бих могла да повярвам, когато една жена каже, че не може да гледа цветя. И че винаги ги омари. Доста жени съм чувала и когато ги попитам, добре, а ти какви точно грижи полагаш с тях? И в повечето случаи аз така ги оставам, ама или доста се грижа с тях, но така и не мога да. Не е вярно. Всяка една от нас. Не позволявайте някой да ви каже. Опитвайте се и се стремете. Защото когато се обграждате с ваши билки, тук съм поставила някои от женските билки. Някато босиле, като невен, бажур, но има още доста. Дилянката и така нататък. Здравец, трендафил, любиче, майниче съм поставила тук. Отглеждайте цветя в къщите си, в градините си, с вашите собствени ръце. Но женската сила идва от там, откъдето идват билките. Не обикновени цветя, билки. Билките също са цветя. Но открийте вашата билка. Тази, която във вас ще поддържа хармония. Всяка една къща, в която жена се грижи, апартамент, където и да живее, трябва да имате билки. Така че общата ни сила е в умението ни да се грижим за цветята, за билките. Така стигнахме до нещо много интересно. Преди няколко дни работих с една клиентка,
която беше в по-тежки взаимоотношения с партньора си. И ме попита какво бих могла да направя, за да се поправя. Усещам, че аз съм тази, която иска да владее положението. Усещам, че аз съм тази, която винаги иска да е с една стъпка напред. Някак си усещам, че се опитвам да се боря, да се меря с този човек, а не го искам. И именно заради това внимателно проследих потоците на харизма в една жена, като аз съм поставила 7. Разбира се, всяка една от вас може да намери много повече. Но това са основните, които текат в нас, които всяка една от нас жени ги има дълбоко в себе си. За да имаме умението за справяне в живота с мъжете. Тези 7 потока в нас трябва да текат. А която от вас иска да ги усили, може да го направи. Чистотата. Спомнете си, че преди години най-важното в българската народна традиция беше жената да е чиста за мъжете си. Чиста, целомъдрена. Какво означава това? Разбира се, няма как да говорим за преди 40 години и нещата и времената много се измениха, но кой казва, че тялото ни и умът ни за мъжа не може да се чисти? Разбира се, че мога. Достатъчно е да мислите за този мъж с добри мисли. Дали е партньорът ви, дали е съпругът. Това усилва силата на жената. Как? Когато една жена създава на равнодушие, на гняв, на омраза към мъжа. Преди малко видяхте, че тя изначално се обръща срещу Твореца, срещу собствената си природа. Именно заради това, скъпи дами, чистотата в отношенията, в мислите и в деянията са изключително важни. И тези от вас, които присъстваха на последната ми лекция за вещите в дома, знаят много добре, че жената е пазителка на дома. Каквото внесе жената в къщи, това я владее къщата. Ако жената е с чисти мисли, къщата е чиста. Женското покорство и подчинение. Разбира се, че си говорихме с вас и разбира се, че ви споделих. Женско покорство не означава да измиете стъпалата или краката на вашите съпрузи. Не, разбира се. Женско покорство означава първо да изслушвате мнението на този срещу вас. Онова женско подчинение, или нека да заменим думата подчинение с кротост, спокойствие. Ето го покорството. На първо място, вашият Създател. Няма значение какъв е този, който ви е създал. Неговите биологични гени живеят във вас. В старата народна българска традиция, ако дъщеря посмее да се обърне срещу баща си, нея я очакват тежки клетви, тежка участ, тежка съдба. Гръм ще я удари, огън ще я гори. Децата и жива ще я погреба. Именно заради това изключително много се внимава с подчинението, отново казвам, кротост към бащата. Към другите мъжки фигури в живота на една жена. Към брата, изобщо към мъжете, към съпруга. Спокойствието. Потока на харизма в една жена. Знаете ли, тук потърсих доста информация за спокойствието и всъщност никъде не се говори в българската стара народна традиция за спокойствието. Говори се за нейния покой. Неравнодушие. Покой. Тя да остане в покой. Като реката.
Знаете много добре, всяка една от вас е виждала река. И как реката заобикаля, как реката минава отстрани на камъчето. Нейната цел не е да го разруши. Тя вижда пред себе си клони, камъни. Но тя намира начин да мине с тях. Покрай тях, отстрани до тях. Ето го покоя на жена. И тук не говорим да заобиколим проблемите, а да ги приемем спокойно. Женската слабост. И връщайки се отново няколко слайда по-назад. Забелязахте, благодарение, разбира се, на тези прекрасни автори, които са ни оставили, и все мъже, разбира се, използват техните литературни произведения, за да разгледам женската слабост. Какво величие има в това жената да е слаба? Знаете ли защо? Защото точно в момента, в който жената се прояви като слаба, когато умее да каже, не мога да се справя, да помогни, дай ръка, дай рама. Тогава мъжът може да се прояви като силния, като смелия, като спасителя. И тук не говорим само за съпрузи. Преди няколко седмици работих с една прекрасна. На работното си място, обаче тя имаше доста. Когато поговорихме по какъв начин се справя тя с нейните, с тези проблеми, с какви хора работи, тя каза, че почти целият колектив е свързан само с мъже и че никак не се разбира с тях. Когато я попитаха, ти молиш ли ги за помощ? Тя каза, не. Аз мога да си вдигна сама палетата, мога да си вдигна сама кашоните и така нататък. Тогава я попитах, тези мъже не искат ли да ти помогнат? Ами те веднъж са ми помагали, но аз отказвам, защото не искам да се чувствам после тъжна. Скъпи жени, женската слабост не е слабост. Женската слабост, умението да молим, е всъщност точно женската сила. Защото тя оставя мъжа в изначалната му форма на владетел, на силния, на управителя. Този, който може да помогне. И така той се чувства като спасител. Милосърдието. Какво може да си кажем за милосърдието на жени? Всяка една, която по един или друг начин е изразила желание тази вечер да е тук, със сигурност притежава, в нея тече много силно този поток на милосърдие. Тук съм напълно сигурна. И какво означава милосърдие? Вижте тази прекрасна българска дума. Вижте етимология. Милосърдие. Сърцето й да е изпълнено с любов и милост към други. Но на първо място, скъпи дами, сърцето ви да е изпълнено с любов към вас. Да ви е мило и драго за вас. И тук не говорим за егоизъм. Да милосърдието, това е женска сила. Едно от най-силните женски качества. Изразявайки се в помощта. Да помогнем на други. И най-вече, когато помагаме на други жени. Определено. И доверието. Много трудно се доверявам в днешния свят. Си казваме ние, който е изпълнен с измами, с лъжи, в който всеки така завистливо поглежда. А всъщност времената са едни и същи. В това, в което ние вярваме, това идва към нас. Самите ние създаваме нашето поле на доверие. И ако ние се доверяваме на хората около нас, ще привличаме хора, които ни се доверят. И дори да бъдем подлъгани, това ще бъде нашето. Тук говорим за доверието,
доверието в този, който е по-голям от нас. Отново доверието в мъжа. И отново ви напомням за Султан. Унази жена, която не се довери, че всичко ще се оправи с дъщеря й. Че има начин, който да се оправи положение. И че понякога доверието и милосърдието в най-близките са по-важни от моралните ценности. Но тогава времето е така, скъпи дами. Едно от най-искрените изказвания, което или умозаключение, което напоследък буди най-вече в мъжете, едно непокорство. Защото най-голямата сила на жена е нейното щастие. И за щастието ни не са отговорни мъжете, скъпи жени. За нашата най-голяма сила, за нашето щастие сме отговорни единствено само ние. А най-голямото ни падение е когато доброволно принасяме в жертва себе си. Какво означава да се принася в жертва? Означава доброволно да се отказваме от щастието си. Преди няколко дни в работата с една клиентка толкова много искаше да се радва съпругът си. Правеше го по всевъзможни начини. Отказваше се дори от най-любимото си. Обичаше да ходи на йога и това я зареждаше. Но през последните месеци тя беше оставила това нещо, което я прави щастлива. За да се радва. И казваше така. Не мога да разбера обаче, както оставих йогата, не само че аз не съм щастлива, но и съпругът ми стана по-нея. По-нападателен също. Защото когато една жена, тук за щастие говори много относително. Сами разбирате, че една йога или ездата, или спорта, или каквото и да е друго, не може да направи една жена напълно щастлива. Тук, като един щрих, отнасям щастие. Това, което си позволяваме в ежедневието. Едни от най-важните житейски уроци свеждаме до това да се научим да избираме себе си. Много добре умеем ние жените да се поставяме като жертви, да живеем години по този начин и най-накрая да се оплакваме, че нищо не върви и нищо хубаво не ни се случва. Защо? Защото сме избрали винаги да бъдем жертви. Винаги ние да правим най-доброто за другите и ето как не разбираме как може да не са ни, как може другите да не са доволни от нас, как може другите да не са ни благодарни. Аз толкова много правя за тях. И в семейството, и сред приятелите. А видиш ли, ето за това. Учете се да избирате себе си, скъпи дами. И тук не говоря за егоизъм. Тук не говоря за онова падение, наречено егоизъм, а точно обратното. Избирайте на първо място себе си. Това, което ви прави спокойни и щастливи. Това, което ви уравновесява. Защо? Защото после ще имате тази сила да творите отново деяния, но вече изпълнена с любов към другите, към близките си. Търсете онези неща, които ви балансират. Търсете онези неща, в които може да вложите 7-те потока на хармония. И ето по този начин ще бъдете полезни за другите.
Като тук полезни умишлено, леко шеговито полезни. Какво означава да сме угодни и полезни? Това означава да сме принасяме някаква жертва. Разбира се, вкъщи, когато приготвяте храна, по-добре я приготвяйте и пейте и мислете за хубаво. Ако не, изобщо дори не хващайте да бъдете. В старата българска народна вяра, в книгите на Димитър Маринов се споменава, че жена, която е нещастна, дори не трябва да се доближава до храната, защото тя ще я отрови, ще я разруши. По този начин ще отрови и близките си. Затова, скъпи дами, ако не искате да правите нещо, по-добре обмислете по какъв начин. Знам какво ще кажа. Цветито трябва да се готви, защото се прибирам вкъщи, децата искат да хапнат, съпруга иска да хапне и всички очакват от мен много неща. Какво от това? Пуснете си онази музика, която ще ви развесели. Пуснете си лекция, която ще ви накара да се усмихвате. Макар и около вас да е онази война на мамо, Ванко ми взе играчката. Изключително впечатлена съм от моята сестра, как се справя. Имам прекрасни племенници, но са изключително буйни. Прекрасни са. Но тя се справя много невероятно с тях. С едно пълно спокойствие. И аз се питам, добре бе, човече, виж сега, тук се вдига една олелия, как издържаш? А тя казва, аз намирам спокойствие в тях. В момента те играят. Аз виждам, че те играят. А ти какво виждаш? Аз си казвам, те спорят, те се карат. Това е гледната ни точка, скъпи дами. Така че винаги обръщайте гледната точка и гледайте с добро на нещата. Опитайте. На 10-тия път ще ви се получи със сигурност. И така, скъпи жени, включила съм и психология, защото през последните години психологията изключително много се развива. Разбира се, потърсих и какво мислят психолозите за емоциите, за силата на жената, пречупена през призмата на емоции. Позволявайте си да бъдете слаби. Позволявайте си емоциите да преминават през вас, защото това е висша сила. Това, че сте се разплакали пред другите, не ви прави по-слаби. Напротив, как ще възприемат другите вашите сълзи? Това е тяхната гледна точка. А това дали вие умеете да сте слаби пред другите? Нима не е слабост на работа да повишиш тон на свои колеги? Зависи от гледната точка. Нима не е слабост да удариш детето си? Зависи от гледната точка. Позволете си през вас да минават емоции и да не ги парирате. Като тук, разбира се, не казвам да крещите, а позволете си тези емоции. Тук говоря умишлено за плач. Позволете си да преминат през вас. И тук едно лично споделяне, скъпи дами. Знаете, че освен родов терапевт, аз съм и детски учител, начален учител. Доста дълго време, знаете, че всичко това е свързано с емоции, които изпълват сърцето и душата ти. Доста дълго време не си позволявах пред учениците да плача, пред колегите изобщо. Преди няколко дни обаче имаше такава ситуация и аз си казах край. Просто не искам да задържам повече тези сълзи. Разплаках се и това ме направи нещастливия човек. За пръв път не можех да контролирам тази ситуация. Казах си, няма да я контролирам. И ето тук аз пуснах контрол. Контрола над собствените си емоции. Контрола над това да казвам какво трябва да се случи, какво не и какво ще си помислят другите и какво не.
Ето я висшата сила на емоция. Да я оставите да премине през вас като река. Без да засягате другите, разбира се. И тук не говорим, ако ви се крещи, да се разкрещите на нея. Не. Но ако имате чувството, че искате да изкрещите, слезте навън. Било след работа, било в къщи, излезте навън. Идете до горичка или до парка, изкрещете. Един изключително интересен съвет още от ведите. През последните няколко години изключително внимателно следя и влиянията на Луната върху женските емоции и женските чувства. И всъщност това може да прочетете отново в старите книги, там където има народни обичаи, отново Димитър Маринов цитирам, разбира се, където хората са спазвали, например, строеж на къща. Строеж на къща отново се прави при изпълване на Луна. Различни ритуали за сбъдване на желания, за наричания се правят винаги, когато Луната се пълва. И тъй като в астрологията, Луната отговаря за майката, за емоциите, за начина, по който жената преминава през тези емоции, тук аз ще ви посъветвам, ако не сте го правили, да го направите и ще видите колко смисъл има в това. Водете си ваш собствен календар или ваш собствен дневник с влиянието на Луната върху вашите емоции. Забелязвайте, когато се случва новолунието, записвайте какво се случва около вас. Например, днес имах ситуация с един колега, с една колежка, или днес имах различна ситуация с съпругата си. И така имахме този разговор. Водете дневник в рамките на няколко месеца. Това, което бих ви препоръчала, е да го правите в рамките на година. Това е един емоционален дневник. Около новолуние и около пълнолуние. Ако някой от вас се нуждае от помощ с това, нека да ми пише, разбира се, ще обясня внимателно, но смятам, че в днешния свят е изпълнен с толкова много информация, почти всяка една от вас следи цикъла на Луната. Не спестявайте за себе си, скъпи дами. Не спестявайте за себе си. Толкова много родови програми имат от аз не заслужавам. Колко от нас си позволяваме, и тук не говоря за разсипничеството, да купуваме дрехи, гримове и изобщо подобни неща. Тук говоря колко пъти вие спестихте от това да си вземете нещо за себе си. Защото е нужно да има за детето, нужно е да има за съпруга, нужно е да има за всички други неща. Ще си взема тази блуза, която е с намаление, която е по-евтина, но ми харесва другата. Но така ще спестя. Не, момичета, не спестявайте за себе си. Защото когато си давате това, което искате, вие се изпълвате с любов. Не забравяйте, че една жена винаги се стреми към стабилност. Да, това е така. Жената винаги се стреми към стабилност по различни начини. Слава Богу, в миналото, т.е. слава Богу, в днешно време има изключително различни инструменти, с които жените можем да си помагаме. Но в старата народна вяра женската психика се стремяла към стабилност по един единствен начин. Контрол. Урокът ми обаче от нашите прабаби, баби и майки е да се научим да пускаме този контрол. Защото не винаги е нужно да контролираме всички ситуации. Какво прави контрола в една жена? Контрола е замразява. Контрола не отпуска чертите на лицето. Когато забележите, че вече не се усмихвате, когато забележите, че не пеете, не танцувате, не се грижите за растенията, по-малко галите домашните си любимци, изобщо по-малко изпълнени сте с нежност и любов. Това със сигурност означава, че сте хванали контрол много силно. Всяка една жена учи леко. Тук няма да повярвам, ако някой каже, аз не мога да уча, напротив. Всяка жена учи много леко. Зависи какво е хванала. Дали е хванала да учи различни езици, или се е хванала с готварство, с кулинария, няма значение. Всяка жена учи леко. Това, което обича, това, което я вълнува.
Вълнува ли я нещо една жена, тя може да го научи за 100 пъти по-кратко време от някоя друга, която не я вълнува. Но жените трудно се променят. Повечето от нас се променяме трудно, именно заради този контрол, който не умеем да постигнем. Така че това, което бих ви посъветвала на Стефанов ден, в края на изтичащата година е: мислете, страхувайте да се променят. Със сигурност това няма да се хареса на околните, но пък ще се хареса на вас. И тук говоря за вътрешната промяна, за духовната промяна. Анализирайте себе си. Жената трябва да е подвижна. Определено силата на една жена е в нейната подвижност. В това какво сътворява. Какво сътворява в къщи, какво сътворява извън къщи. По същият начин това символизира какво сътворява вътре в себе си тази жена. Дали тя е духовна, дали тя е изпълнена с любов, дали всеки ден се опитва да държи тази любов в себе си, тази обич изобщо към всичко създадено от Твореца. И дали се опитва да го привнесе и в външния свят. В работата си с околните, с родът си, с семейството си. Именно в това се корени жената да е подвижна. И в старата българска литература, казвам стара българска литература, защото това е литературата, която ни оставиха предците. Намираме кога паденията идват при една жена. Паденията идват при една жена, когато тя започне да мисли Тоест егото започне да я владее. А когато целомъдрието бива замъглено от това его и от егоизма. Така че бъдете подвижни, но се опитвайте с чисти помисли да сте подвижни. Разбирателство с майката и с най-старата жена в света. Разбира се, какво би могло да ни помогне да се извисим с женската си сила? Да приемем жените в себе си, ако не приемаме майките си. Ако осъждаме постоянно нашите майки за това какво са направили за нас, изобщо направили ли са го за това, че са ни изоставили. Скъпи жени, истината е такава. Ние не сме богове, за да съдим останалите. На първо място, ние сме по-малки от родителите си. По-малки сме от нашата майка. И ако нашата майка е направила нещо, което в момента ние съдим. Имам пример. Като бях малка, тя много ме биеше. Това е един пример, който в момента ми идва съвсем случайно. Моята майка ме изостави. Гледаха ме баба ми и дядо ми. Моята майка имаше много любовници, тя ги водеше вкъщи. И така, хиляди варианти мога да дам на жени, които по всякакъв начин осъждат майките си за техните деяния. Аз ви казвам така. Разбирателството с майката не означава след всичко, което се е случило, да й целувате ръцете, да я обичате с най-чистата любов, а да оставите себе си без укор към тази жена, защото тя ви е дала живот. И тогава, когато вие укорявате или осъждате, всъщност осъждате отново Твореца или Бог. Защото забравяте, че този висш е позволил това да се случи. Че това е пътя, по който трябва да минете, за да развиете други женски сили у вас. И ако само за миг поспрете и приемете, че тази ваша майка и този ваш баща са хора, които не са били научени как да бъдат родители и са били най-добрата версия на себе си, тогава вие бихте продължили с чисти сърце. И да, след днешната лекция, това, което аз бих ви препоръчала, е да се обадите на майките си. Просто да ги чуете. Или да им напишете едно съобщение. Майко, как си? Или майко, светли празници.
Най-старата жена в рода трябва да се знае. Коя е, скъпи дами, и тази от вас, която с цялото си сърце копне за нещо, което иска да й се случи отдавна. Това, което ви препоръчвам е, разберете в рода коя е най-старата жена. Най-старата жена, направете с тази жена среща, обърнете се към нея, срещнете се с нея, направете и скъп дар и просто седнете и поговорете с нея. Най-старата жена в рода е с най-висша и голяма сила. Разбира се, винаги се знае за тази жена. Говори се с нея, за нея се говори винаги с една много голяма почет и това много често води точно до случване на вашите най-съкровенни мисли и желания. Духовното здраве, духа на българката. Българите преди християнството, езичници, така наречени, с поглед към четирите стихии, огън, вода, въздух, земя. Знаете, че българите са почитали различни божества, свързани с тези природни стихии. След приемането на християнството вече идва урока на любовта. Благодарни сме, отправяме поглед към Бог и към Сина Исус Христос. Така че всяка жена трябва да има духовно здраве. Тук не говоря за приемане на християнството, т.е. всяка една трябва да има обаче от нас усещането за по-висша сила, която владее света. Така че, скъпи дами, развивайте вашата духовност. И ако това означава да ходите по-често на църква, ако така го усещате, идете. Ако тези от вас, които нямат това разбиране и усещане за Христова или Божа любов, със сигурност имат усещането за вселенската необятност. Тогава се молете искрено с вашето сърце. Молете се вселенската истина да ви даде разрешение по вашите въпроси. Напоследък има много клиентки, които искат да променят тялото си. Искат да спортуват, но не знаят как да започнат. Винаги казват, че прабаба, баба, майка са били леко закръглени, а те не искат да са такива, искат да променят себе си нещо, но не знаят как да го направят. На първо място, скъпи жени, приемете тялото си такова, каквото е в момента. Вие сте го позволили. Приемете лицето си, формите си такива, каквито са. Обикнете себе си. Когато се заобичате, ще можете да започнете да променяте само със мисъл тялото си. И разбира се, спорт. Без спорт. Много интересен е спорт. Но за спорта ще си говорим някой друг път. Нашата лекция днес е силата на българката. И честно да ви кажа, скъпи дами, изобщо не намерих в изворите назад по какъв начин българката е спортувала. Със сигурност тя е свършвала много работа вкъщи и това е бил нейният спорт. Но разбира се, че движението на българката е било много важно. Но обикнете себе си преди да искате да се промените. Знаете ли коя е нашата най-велика сила? Връщам се в източниците, в Великата Библия. Жените сме тези, на които ни е дадена силата да увеличим Вселенския мир. Ние сме били точно тези, които са нарушили по някакъв начин волята. Но защо? Защото имаме това усещане и разбиране. Какво е мир в себе си? И точно на нас ни е дадено ние да въдворим този вселенски мир. Отново ще погледнем една от ролите на нас, жените. За съжаление, в този свят ние играем роли. Или сме в ролите си на жертви, или сме в ролите си на насилници. Какво означава това?
В един от старите разкази една жена, а всеки ден мъжът ѝ се напивал, е се прибирал вкъщи. И я биел. И тя после излизала пред хората на център и казва: аз горката, аз жертвата, аз всеки ден съм бита и така, и така, и така, и така. Скъпи дами, ние позволяваме да сме или жертви, или да силваме. И тук говоря за част отново за психологията. Излезте от ролите си. Излезте от ролите си на морални насилници. Една жена, нежна, кротка, използва думите си много внимателно, много умерено. Когато жената си позволи да обижда и да използва груби думи, тя влиза в ролята на насилник. Една жена може да нарани с думи и с действия, но не това е нашата роля. Всеки път, когато отвътре пожелаете и един гняв се надигне у вас и пожелаете да обидите някой или да го нараните, спомнете си, че силата във вас е не да сте насилник, нито жертва, а точно обратното. Да работите за мира. И тук ще наблегна отново на чистата психология през последните години. Дори бих могла да кажа ще поговорим малко за хормоните, тъй като напоследък доста от клиентките, с които работя, се свързват с мен точно заради трудностите с хормоните. По какъв начин да укротим тези нива на хормони в нас? Какво бихме могли да направим? Знаете, че емоциите силно влияят на хормоните в нас. Какво бихме могли да направим, за да увеличим окситоцина? Окситоцина е един от хормоните, който се отделя от епифизата. Така че това е един от хормоните, който наричат добрия хормон. Този, който се възпламенява от една прегръдка, този, който трябва да увеличаваме в себе си. Така че, скъпи жени, близки отношения с роднини. Поддържите тези близки отношения с роднини. Тоест, как може да увеличим този хормон? Увеличаваме го, като си даваме сладост от живота, като си даваме спокойствие. Знаете ли, близките отношения с роднини, с тези, с които ви е приятно да общувате, срещайте се по-често с тях, пийте кафе с тях, канете се на гости, ходете си на гости. Лично мен много ме зарежда срещата ми с баба ми и с дядо ми. Дядо ми вече светла му памет, но тези срещи много ме зарежда. Спокойната обстановка в дома, разбира се, на работа. Знам, повечето от вас ще въздъхнат, че със сигурност е невъзможно да има такава спокойна обстановка. Можете да направите нещо. Има начини за наричане на предмети. Вземете нещо, което ви кара да се чувствате спокойни. Някакъв предмет, който да стои постоянно в вас. Вземете снимка на вашето семейство или на вашия домашен любимец. Направете ваше мъничко кътче, където може да се уедините, където може да останете за минута сами и да си дадете това спокойствие. Силата на една жена, когато тя разговаря с самата себе си, когато води разговор с самата себе си, когато дава път на душата си, да чуе себе си от какво се нуждае. Давайте си възможност, давайте си всеки ден по няколко минути. 30 минути някой ще си каже колко са много, а друг ще каже колко са малко. 30 минути да четете книга, да слушате лекция. Ето днес си отделихте много повече от тези 30 минути. И аз ви казвам, ето това е пътя. Сътрудничество. Намирайте с кого да сътрудничите. Кривайте приятели, кривайте приятелки.
Откривайте съмишленици на работните места. Тези, с които ви е приятно. Но силата на жената е в това да работи заедно с другите. Сътрудничество. Да се труди заедно с още някой, а не сама да се справя с неща. Примерен живот. Разбира се, на къде сме ние жените без примерния живот? Но примерен живот, такъв какъвто е угоден за вас, не за другите. Създавайте и мислете за деяния, които във вас да пораждат радост. Давайте си масажи, ходете на плуване, спортувайте, ходете на народни танци. Създайте си време и място във вас. Не го отлагайте. Преди няколко дни разговарях с една моя близка приятелка. Говорихме си за това колко е важно да помагаме на другите. Но да го правим безкорисно. Със сигурност благотворителност. Със сигурност благотворителност. Това взема изключително много от вашето време, защото трябва да организирате доста неща, но благотворителността е времето, в което вие творите добро, творите благо за останали. И всяка една жена трябва да има своята мисия, за да прави и другите щастливи. Аз вярвам дълбоко, че българката, особено българката, трябва да върви напред с аз се справям и аз успявам. Няма нещо, с което ние да не се справим. Добре, признавам, не съм добра в шпагатите, но и никога не ми е било цел. Някой ден може да се справя с шпагатите. Давам ви пример. Прегръщайте по-често. Окситоцина е хормона на спокойствие. Прегръщайте по-често. Но не, разбира се, различни вкусни. Ако този повик се породи във вас, направете го. Но прегръщайте по-често. Съпрузите си, дечицата си, родителите си, бабите и дядовците си, домашните си любимци, дори приятели. Допускайте по-често до себе си. Скъпи дами, тестостеронът или контрола, както аз го наричам. Знаете, че тестостеронът е мъжки полов хормон, разбира се, в нашите женски тела. Той се отделя от яйчниците. Тук трябва да имаме контрол над емоциите, за да може да регулираме този хормон и стреса. Тази нова дума стрес, която навлезе през последните години. Нека да заменим тази дума стрес с трудности. Контролирайки емоциите, ще контролираме и нивото на трудностите, които идват към нас. Психосоматиката, всяка една болест, на която ние даваме път, разбира се, че ние даваме път на всяка една болест. Всички болести са породени от нашето грешно движение на ума и тяло. Всяка една жена, която е тръгнала в грешна посока на мисли и тази, която не е тръгнала към усъвършенстване на вътрешното и на външното, разбира се, аз ти я заплатила с болест. Разбира се, че е така. Всеки един от нас на този свят си има своят урок. Когато вървиш в грешната посока, която не създава тези силни потоци на женственост, означава, че вие не приемате себе си, вие не приемате изначалния източник, вие не приемате волята на Бог. И болестта идва към вас. Всеки път, когато към вас дойде болест, помислете, къде тръгнахте в грешната посока? Ума ви ли тръгна в грешна посока или тяло? Научете се да молите за помощ.
Преди няколко години, когато аз започнах да усъвършенствам тези потоци, направих едно от тези упражнения в, в една от големите хранителни вериги. Няма да правя реклама, разбира се. Помолих един мъж да ми каже къде се намира определена стока. Той също не знаеше, но направи и невъзможното да я намери. Не, че не можех сама. Разбира се. Преди няколко месеца един от шофьорите на автобус просто не искаше да ме вземе. Това беше една от дългите линии, не помня дали беше София Варна, София Велико Търново, не си спомня много добре. И човекът просто не искаше да ме вземе. Приех това и предполагам, че съм имала една от най-страдащите физиономии, защото един мъж ми се притече веднага на помощ. Позволих си да бъда слаба и в този момент този мъж започна да води разговори с шофьора. Дори да почна да му предлага пари само и само да ме вземе. Вижте, тази дама няма как да остане. Тоест в този момент аз просто приех, че ситуацията такава, ще си изчакам следващия път. И веднага ми се притекоха на помощ. Разбирате. Така че молете за помощ. Тоест аз по някакъв начин явно там съм молила, нали, шофьора, моля ви се, господине, вие, нали, да ме вземете и така нататък. Много, много интересен е този случай и затова ви го разказвам. Молете за помощ. Но го правете с чисто сърце. Тоест не го правете под формата на екран. Правете го с чисто сърце. Отново за тестостерона. Какво можете да направите, за да намалите този хормон, за да имате умерени нива? Трудности, борба, конкуренция, разрешаване на проблеми. Разбира се, че всяка една от нас разрешава проблеми. Но самите ние си създаваме трудности, самите ние водим борби, самите ние сме конкуренти през цялото време. Знаете ли, че тези от вас, които имат сестри, сестрите ви показват най-правилния път към промяна? Сега ще ви дам един пример. Когато видите в тези, които имат сестри, имат прекрасен подарък. Тези от вас обаче, които нямат, няма лошо. Сега ще ви кажа един начин, по който да развивате женската си сила. Когато видите нещо в сестра ви, което не ви допада, нещо, което ви дразни, това, което може да направите, скъпи дами, е да го потърсите във вас. Давам ви пример. Сестра ми, някакъв произволен пример. Сестра ми напоследък прекалено много гледа за себе си, постоянно излиза, не обръща внимание, например, на децата или нещо подобно. Ами ето тя ви показва, че вие трябва да потърсите във вас къде вие сте пренебрегнали себе си. Така че сестрите са едни от най-добрите показатели за промяна. Не си поставяйте маски. Женската сила е в това жената да е истинска, такава каквато е. Защото когато жената поставя маски на това аз съм силна, аз съм слаба, аз мога да бъда добра, аз мога да бъда послушна или непослушна, тези маски са вредни за самата ни и за околните, разбира се. Тази жена не е себе си. Не показва своята собствена сила. Не си позволява да я проявява. Скъпи дами, приемайте другите жени такива каквито са. Защото това е част от пътя ни на приемане. Силата, изобщо човешката сила, е да приемаме другите такива каквито са. Да оставим техните души да изпълнят волята и мисията, с която са дошли в този свят. Защото всяка една душа има своя път. И когато ние се опитваме да ограничаваме други, когато ние се опитваме да ги контролираме, ние не позволяваме на тази душа да развие тази програма, за която е дошла. Така че просто приемете колегите, сестрите, майките си, свекървите си и така нататък. Приемете ги такива, каквито са. Приемете, че те имат на какво да ви научат. Приемете тези уроци от тях. И една от първите ми клиентки, никога няма да забравя,
Една невероятно красива, енигматична дама. Нежна. И тя ми казва така: аз убивам всяка връзка. Всеки един мъж, който се докосне до мен. Аз не им позволявам да бъдат мъже, аз го знам. Аз усещам как искам да ги пречупя, как искам те да страдат. И вече не искам да спра с тази програма, не искам повече да искам да спра да се боря с подобно нещо и да остана сама с себе си. И тя тогава ме попита, мога ли да се развивам? Разбира се, че може да се развива. Женствеността се развива. И един от интересните факти, които аз намерих в книгите на Димитър Маринов не е важно жената как се държи, важно е жената как изглежда. Защото нашият мъдър народ е казал така. Спомняте ли си онази мъдрост? По дрехите посрещат, но по ума изпращат. Така че нашият български народ си гледа жените как са облечени. И разбира се, че символ на женствеността, това са полите и рокът. Да, скъпи. И ако тук някой от вас, сигурна съм, че повечето от вас ще реагират с ама тя моята работа не позволява. Всяка една работа позволява. И наистина, ако случайно има някоя дама, която може да каже, не, моята работа наистина не позволява рокля, ще ми бъде приятно да се включи. Ще ми бъде наистина приятно, защото сигурно ще е някаква интересна професия, която тя развива. Скъпи дами, усещате ли, че напоследък сте хванали контрола по-силно, че сте по-скоро нещастни, че сте по-скоро уязвими, нагнетени, гневни? Облечете по една рока, дълга, красива, и ще ви помоля само да не е в черен цвят. Българката се облича в черно, когато е на траур. Да, разбира се, че е имала и по-тъмни дрехи, с които си е вършила своите задължения. Но жената се облича в черно само когато тъжи и скърби много силно. Така че, скъпи жени, дайте цвят на вашето облекло. И ако забелязвате, че носите повече черни дрехи, спъкнете ги, свалете ги. Облечете себе си в по-ефирни цветове, по-лазур. Това ще развие вашата женственост. Защото женствеността се развива. Всяко нещо може да развие в себе си. Скъпи дами, искам да ви поканя на женското събитие, което организираме през новата година, 2025, на 10 януари. Продължаваме с едно мое творение, наречено "Остави ме да те обичам". Деси Иванова тук ли е? Моята съмишленичка в това начинание. Деси, ако си тук, ще те помоля да се включиш. Да, тук съм, да. Здравейте. Къде бе с тебе, Деска? Здравейте. Здравей, мила, честит празник, светли празници. Благодаря и на теб и на всички участници тук. Много се радвам, че те виждам. "Остави ме да те обичаме" женско родово пътешествие, една програма, която създадохме с Деси двете. Мога да кажа, че е едно предизвикателство за смелите жени в любовта. През последните години работя с жени, които изпитват точно нужда от подобни теми. Как да се оставим да бъдем обичани? Защото самите ние не се оставяме да бъдем обичани. Как мъжете да ни подаряват повече подаръци? И тук не говоря за онези подаръци. Аз се нуждая да получавам постоянни подаръци. Не. За онова нежно цвете, прибирайки се от работа. За онзи подарък, който той ще скрие в ръката си и ще ви поднесе. Ние сами жени не се оставяме да бъдем обичани. И с Деси, представи себе си, мила, представи себе си с няколко думи. Аз участвам в срещите с Цвети от, може би, половин година или малко повече и е истинско удоволствие просто да се срещаме тук в това хубаво пространство, макар и онлайн и лице в лице. Иначе съм по принцип преподавател по английски язик
но в времето, което не съм преподавател, се занимавам така активно и се интересувам от астрология. Завършила съм няколко годишно обучение по астрология и общо взето работя с жени, повечето са жени клиентки, които искат да разберат повече за себе си, за трудностите, през които преминават, за отговорностите, които носят в това прераждане. Така че се срещам с тях и говорим според това, което показва тяхната натална карта. Това е наобщо взето това, което правя. Точно така. Деси, безкрайно ти благодаря. Аз се радвам, че точно ти си мой другар в това пътешествие, защото Остави ме да обичам е точно онази програма, която ще даде възможност на нас, жените, да опознаем себе си още по-добре. Къде не се оставяме да бъдем обичани? Къде поставяме ние бариерите в себе си? Къде потоците ни на сила, женските ни потоци на сила, къде ние самите не им позволяваме да текат? И тази програма ще бъде един инструмент между родова терапия и астрология, в които ще разберем изначалната женска енергия във всяка една от вас. Деси ще бъде наш ръководител в това да разберем себе си от гледна точка на астрологията, а аз от гледна точка на родовата терапия. И тук най-невероятният и красив инструмент е, че родова терапия и астрология могат да съжителстват, могат да си помогнат. По този начин жената разбира много по-добре себе си. Така че с Деси ще имаме невероятни срещи. Започваме на 10 януари и тези от вас, които се интересуват, винаги могат да попитат налично, да се заинтересуват. Повече за събитието ще откриете и в моята Facebook страница. И, скъпи дами, отиваме към края на нашата женска вечер и това, с което може да заключим, е, че женската сила е в основата на приемането и обичта към всичко. Когато намерим онази допирна точка да приемем и да обичаме дори трудностите, които идат в живота, болките, ние знаем, че те са създадени от Творец. Приемаме ги като уроци и приемаме, че ние ще се справим с тях. Доверяваме се, че всичко, което идва към нас, идва за да ни научи да станем по-добри. Силата на жената идва от нейната майка. С пожелание тази вечер всяка една от вашите майки да получи, ако не обаждане, то съобщение. Ако пък не е до този свят жена и е заминала при звезди, погледнете към небето и изпратете цялата си любов на тази жена. Скъпи дами, благодаря ви за вниманието тази вечер. Безкрайно се радвам, че толкова много жени в навечерието на най-съкровените празници, на радост, на светлина и на щастие, избраха тази вечер да ме поканят в домовете си. Така добре. Да, чакай. Ще помоля някой от дамите да изключи микрофона си, че чувам щастие. Изпълнени къщи са щастие чувам. Which is why I gave you something I've never given anyone. Бихте ли погледнали отново микрофоните си, за да ги заглушите, ако обичате, дами? You are just like me. You are just. Благодаря ви безкрайно. Отново с цялата си топлина ви благодаря, че ме поканихте и приехте в домовете си. И бих искала тази вечер да завърша с едно пожелание към вас. Скъпи жени, нека в ръцете ви да няма оръжия към другите. В ръцете си, с тези две ръце, дръжте сапунените мехури и сътворявайте добро. Изпращайте към другите точно това щастие. Всеки се радва на сапунени мехури. Никой не се радва на оръжие. Силата на жената
Just the Ето stuff. това да се чувства тя добре. More Сътворявайте добро. actually around. Така че и жени You know what I mean? с пожелания за Yeah, you know. I mean. с пожелания за спокойна вечер и с благодарност. Това, че ме приехте. Сега оставям и време и пространство на тези, които имат въпроси към мен, защото съм сигурна, че някой може да иска да сподели нещо или да попита. Така че ако някой от вас има въпроси, ще оставя това време. Благодаря на всички за присъствието. Деска, много ти благодаря, че се включи. Прекрасна си. Целувам те, изпращам ти топли поздрави. Благодаря много. Аз много се радвам. Въпреки, че тук, където съм в момента, е доста заето. Бях заета днес и бях просто на ръба да не се включа, но така се отвориха нещата, че точно в 7 часа българско време успях. И всъщност аз много се чудех дали да кажа нещо, но всъщност успях да се включа заради нещо, което всъщност е стрес в моето семейство. Имам проблем там с един член от моето семейство, от мъжки род. И когато говореше Цвети за подчинението към мъжете, било това да е твой съпруг или брат или баща, няма да скрия, че все още имам съпротива. И то в момента, в който говориш, имах доста голяма съпротива към това. И някак си е хубаво също в бъдеще да си поговорим наистина какво е това подчинение. Защото ние тук сме събрани, със сигурност не съм само аз, тази жена, която мъжете от нашето семейство или пък от други мъже, които нямат връзка с нашия род, си мислят за една много успяла или пък много властна жена. Но аз съм абсолютно сигурна, че ние тези жени, които сме отчетени от другите като властни жени, не се виждаме точно така. И всъщност много често живота ни поставя в такива условия, в които ние трябва да вземем решенията и точно заради това всъщност намираме голяма трудност да изпитаме или пък да се приспособим към това, което ти наричаш подчинение. Не си много ти благодаря, защото думата подчинение е тази дума, която намерих в старите книги. Разбира се, изпитвам един дълг към нашата българска история, затова поставих и подчинение по този начин с голямо внимание. Тук отново казвам, подчинение не означава тотално да принизим главата си и да я оставим в ролята на жертва, режете, аз се подчинявам. Изобщо. Подчинението се състои в това и в отношенията ни изобщо и с двата пола, как да изслушаме другия и да приемем и неговата гледна точка. Но да приемем за момент неговото право да изкаже мнение. И че за момент може би е прав. Разбира се, тук не да го приемем напълно. Този баланс е изключително труден. Но подчинение означава да се смирим в ситуацията и да изслушаме другия. Защото когато двама човека се надвикват, давам ти пример, когато двама човека се опитват да си говорят, да си споделят, макар и с повишаването на тон, макар и с гнева, важно е как изглеждаме ние от другата страна. В този случай, ето ти си имала ситуация и така, зависи как го приемаш, какво изслушваш, как изслушваш. Да оставиш другия, има правото да каже. Той е засегнат, иначе изобщо не би комуникирал с теб. Да оставиш това място и правото му той да сподели. Не означава да бъдеш покорна и да го приемеш напълно. Изобщо. Аз съм последният човек, който го казва. Да. Просто си помислих, че това е много дълбока тема. Дори само един workshop. Напълно така. Хората да споделят това, което мислят като жени, защото
Примерно при мен е предизвикателство, къде точно да спра, да, аз много добре разбирам и ти да правя неприятно уточнение за това, че говорим за кротост, за смирение, но къде жената, особено тази жена, която има какво да каже, има какво да сподели от своя си собствен опит, която не е била подчинявана, не се е държала като подчинен в други ситуации, къде е точно хубаво да спре? Как можем да разберем къде е там, когато вече знаем, че няма нужда да се спори, няма нужда да се надвикваме, както казваш ти, и просто е нужно да се остави ситуацията. Просто споделянето е много важно за тези срещи. Нека не забравяме и нещо. С теб много пъти сме обсъждали, че в женската природа има една черта. Не във всички жени е това. Понякога като родова програма се появява. Начина да се научи тя да се отстоява. Това в немалко програми го има, в немалко жени в днешния свят го има, да се научат да се отстояват. Тоест да спрат да бъдат жертви, да се научат да не играят роля. Нито да бъдат съдника, нито да бъдат жертвата. Именно заради това винаги, знаеш, че както в астрологията, така и в родовата терапия, винаги разглеждаме жената като част от целия свят. И част като едно цяло в взаимоотношенията и с мъжете, взаимоотношенията с бащата, взаимоотношенията с колегите и после го вземаме като едно цяло. Не винаги, разбира се, това покорство е нужно. Не винаги. Зависи от урока, с който е дошла тази жена. Но покорство трябва да има и в мъжете, разбира се. Не беше нашата цел да говорим днес за мъжете, но в мъжете също. Този огън, който съществува в него, да го задържи, да приеме жената, да я окрути, да я умири, също така. Тоест не да разпалва още повече огъня. Това са дълги теми, абсолютно дълги теми, но пак казвам, мъжете днес не бяха на преден план в нашите разговори, не бяха жените. Но определено има жени, които са с друг урок житейски. Това е да се отстоят. Но пак, жената и да трябва да се отстоява, тя се отстоява винаги с женската си сила. Да. Спокойствие, усмивка, женски чар, хармония. Жената, която тръгне с ножа напред, тя е хванала вече мъжкия хормони и с него върви напред. С ножа върви напред. С това казваме, че тук трябва да се научим на тази хармония. Изключително трудно. Кой казва, че сме се научили? Кой казва, че това не е урок за усъвършенство? Да. Изключително интересни теми и бих се радвала просто да продължим да говорим за това, защото това е нещо, което се учи с времето и с поделянето. Ние с теб продължаваме. 2025 е нашата година, в която ние продължаваме с тази дълбока тема. Много трудна тема. Много трудна тема. Много дълбока тема. За това кога жената да отстои себе си. Защо отстоява себе си по определен начин? Нужно ли е да промени това отстояване? Изобщо себепознанието, себеразвитието е един много интересен и дълбок път. Това преди 100 години е било изключително трудно. Жената се е саморазвивала само чрез природните стихии и вярата в Бога. Чрез нейното ръкоделие, шиенето, чрез всичко, което е сътворявало около себе си. Не е малко. Тоест тя е намирала отдушник с всичко, което твори около себе си. Много интересно. Затова казвам, че ние трябва да намерим това, което ни изпълва, това, което ни прави щастливи. Ако щастието за една жена е да се прибере в къщи и да шие дрехи, да си купи шевна машина, да сътворява своя собствена марка, тя трябва да го направи. Аз не умея, аз не мога, аз не бих се научила. Напротив, казвам ви, момичета, за една седмица би се научила жена да шие и да работи с шевна машина и да го прави много по-умело, отколкото друга, която е учила 7 години за това. Когато една жена е изпълнена с това, когато го иска с цялото си сърце, за нея няма пречки. Река. Благодаря ти, Дейси, за споделянето и благодаря ти за отново за думата, която използвам. Защото със сигурност тя е отекнала в мислите на много жени. Това беше и моята цел. Да отекна покорство. В начин. Защо? Как? Така че това е една дълбока тема за размисъл. Добре, скъпи дами,
Аз ви предлагам да си кажем спокойна вечер. Има ли друга дама, която би искала да сподели нещо? Нека да си включи микрофона, защото все още не чувам аз нищо. Добре, скъпи момичета. В такъв случай, това, което мога да ви пожелая е една спокойна вечер. С вашата женска сила. Сигурна съм, че след тази лекция ще размишлявате доста. Открийте това, което ви изпълва с ума. И го правете, творете го. Лека спокойна вечер от мен. С пожелания за магични, светли, новогодишни празници. Магията ще я сътворите ви. Тя е във вас. Лека Благодаря. и спокойна вечер. Лека вечер. Вечер. Лека вечер. Благодаря ви много, че беше много полезно и интересно. Весели празници!